Здравейте! Днешното видео ще бъде на тема ревю на продукти, само че на такива, които вече съм използвала и са празни. Доста от вас искат от известно време да направя такова видео и мисля, че би било полезно, за да видите кои продукти всъщност не само, че ползвам, но и съм свършила и да ви кажа какво е било мнението ми за тях и дали бих си ги купила отново или не. Така че ще започна, тъй като имам доста насъбран боклук. Така, първото нещо, с което ще започна е този лосьон за тяло. Както виждате, използвала съм го съвсем до край. Това е лосьонът от Elizabeth Arden Green Tea Honey Drops Body Lotion. Уха е толкова свежо и приятно. Знам, че зелен чай и мед не звучи кой знае колко интересно и привлекателно, но повярвайте, уха е прекрасно, толкова е свеж. Уникален е. Наистина обожавам го. И това, което ми харесва е, освен че хидратира кожата толкова добре, ароматът му наистина остава. Толкова издръжлив и просто уха е прекрасно. Невероятен е. Просто е страхотен. И определено бих си го купила отново. Купувам си го по принцип от летището, от Duty Free зоната, тъй като е по-евтино, а и там обикновено намирам такива огромни разфасовки. Този е 500 мл, този е 250 мл. Вътре в него има тези мини като сферички, жълтите, които като се нанесе върху кожата, те се разтапят и се пръскат и наистина е страхотен крем за тяло, хидратиращ, прави кожата толкова мека и ароматът му остава. Не ползвам по принцип много лосьони за тяло и кремове за тяло, тъй като най-често след душ във фитнеса винаги имам бутилка с бебешко олио и това ползвам най-често в ежедневието, за да хидратира кожата ми. Но когато излизам някъде или искам кожата ми да ухае добре или въобще да си създам малко по-приятно усещане, да се почувствам по-добре, то тогава определено този е един от любимите ми, да не кажа най-любим в момента. Така, следващо шампуан и балсам. Това са шампуаните от Pantene. Ползвала съм ги от известно време, от няколко месеца ползвам тази серия. Имам ги в по-малка разфасовка, които са ми в чантата за фитнес. Наистина ги харесвам, правят косата ми мека и гладка и наистина ухаят много хубаво. Така че нямам нищо лошо да кажа за тях. Бих си ги купила отново и съм си ги купувала отново. Така, след това отново на тема коса е сух шампуан. Това са две празни опаковки, които имам от Batiste. Тази е Original, тази е Tropical. Като харесвам повече този аромат, тъй като уха е по-чисто, по-неутрално, по-свежо. Този е малко по-сладникав и уха е на кокосов орех. Не е лош, ползвах го до край, но предпочитам този. Харесвам сухите шампуани на Batiste. Единственото, което понякога не ми харесва е, че ако не се напръскат достатъчно далеч или някога впръскват много наситено бяло и върху косата, колкото и да се масажира или от колкото и по-голямо разстояние да се впръска, някак си стои малко като все едно има пърхот в косата или прах в косата. Не се абсорбира съвсем добре. Понякога изпръсква сухия шампуан съвсем фино и не оставя такъв супер сух бял остатък. Понякога го прави, не знам и аз. Като цяло ми харесват, ползвам ги. Бих си ги купила отново и в момента имам друг тип шампуан пак на Batiste, сух шампуан. Тъй като определено е продукт, който мисля, че е много полезен, тъй като не е хубаво косата да се мие толкова често и в дни, в когато нямате време да измиете, пък искате да изглеждате добре или е започнала съвсем малко да се омазнява в корните, пръсквате малко сух шампуан и моментално я освежава и абсорбира омазняването, но остава малко бяло, така че имайте предвид винаги да пръскате от по-голямо разстояние. След което преминавам към лице и измиване на кожата. Тук имам два продукта, два течни сапуна за измиване.
Първият, който ще започна е този на Clinique Liquid Facial Soap. Този съм си го купувала доста пъти, тъй като хареса ми опаковката, че може, че има помпичка и се изтисква. И наистина добре измива лицето, измива грима, но не е нищо особено, честно казано. Този си го взех, тъй като търсих някакъв по-евтин вариант за чантата ми за фитнеса, когато се къпя там. И не ми се даваха толкова пари чак за този. Този си го ползвах къщи. И честно казано, може би бих си взела от по-евтиния на L'Oreal, тъй като върши абсолютно същата работа и няма кой знае каква разлика. Този си го взимам отново на летището, когато има някаква добра оферта, така че може би бих си го купила и него отново. Следващия продукт за лице е ексфолианта, скраб маската от датската марка, която имаме на сайта, Джургобе. Много харесвам тази маска. Това е 2 в 1 маска и ексфолиант. Може да се нанесе и да се остави да засъхне като маска, може да се ползва само като скраб. Има такова хубаво освежаващо усещане, хладно усещане, което оставя след това. И наистина просто усещам как премахва мъртвите клетки, ексфолира много добре, порите са чисти, въобще кожата има чисто, свежо усещане след това и е супер гладка и мека. Така че определено бих си я закупила отново, така или иначе. Следващия продукт е ето това олио, масло за лице. Наистина много го харесвам. Ето така изглежда, отвътре има капкомер, така че е много удобно за ползване. Много харесвам употребата на масла или олио, или както искате да ги наричате, тъй като от известно време кожата ми е и доста по-суха, а и обичам вечер, най-вече след като си почистя лицето и грима, да си сложа олио и така добре хидратира. Можете дори да си премахнете грима с него, ако имате водоустойчив грим, можете да си го сложите в косата, около ногтите, на кожичките или лактите, ако имате сух участък, където и да е. Наистина маслата са мултифункционални, много ги харесвам. Така че наскоро между другото си взех ново, но този път реших да пробвам масло от моркови. Иначе обичам да ползвам и от кокосово масло, което също е страхотно, правя си маски за коса от него, така че наистина препоръчвам да опитате нещо подобно, тъй като е натурално и е много полезно за кожата като цяло. Друг продукт, който свърших, ето този крем за крака на Burt's Bees. Кокосов крем за крака. Мирише изключително силно. Това е единствено нещо, което много ме дразни в него. Аромата е между кокос и мента. Но мирише изключително силно и е доста мазен като консистенция. Малко като вазелин все едно. Не мисля, че бих си го купила отново, тъй като не беше нещо специално. Да, наистина хидратира добре кожата, тъй като е много плътен и като вазелин все едно, но нищо особено, а и просто е толкова силно мирише, че като си легне, наистина го усещам сигурно чак до сутринта. И така, преминаваме към грима. Тук имам 3 спирали. Ще започна с тази на Clinique. Това е High Lengths маскара. Ето така изглежда, с супер тънката четка, която е леко извита. И наистина ми харесва, тъй като е супер удобна за достигане до миглите и самия факт, че е извита, така хубаво повдига и извива миглите, удобна и за долните мигли. Аз наистина харесвам много спирали с гумени четки или пък такива с малки четки, тъй като аз имам малки очи, къси мигли и въобще спирали с огромни четки винаги ми създават проблем и ги размазвам по клепача. Четката наистина ми харесва. Единственото, което е, спиралата е издължаваща и самата консистенция е много течна. В самото начало, когато си я взех, беше прекалено течна. Не ми харесваше въобще в началото. Когато я оставих да престои 2-3 седмици или не знам колко точно, но малко да се сгъсти и тогава вече ми стана перфектна, тъй като първоначално, когато беше прекалено мокра, миглите ми просто е така, колкото и да ги извия преди това,
като сложиш тази спирала и те веднага се насочват надолу, тъй като е прекалено тежка и прекалено мокър като формула. Така че това е единственото ми оплакване, че в самото начало беше прекалено течна и не ми харесваше, но когато засъхне малко, наистина стана много приятна и много добре разрезва миглите и ги прави издължени и наистина красиви. Следващата е на Essence, I Love Extreme. Слушах добри отзиви за нея, реших да я пробвам, но четката е наистина огромна. Ето за какво става на въпрос. Просто трябва да съм супер внимателна с нанасенето и някак си неудобна е. Просто ми е неудобна и съм се омазвала с нея не знам колко хиляди пъти и самата спирала, не знам, не ми харесва. Не бих си я купила отново. Не прави нищо особено за миглите ми. Следващата спирала е на Max Factor, 2000 калории спиралата, говорила съм за нея, харесва ми. Четката е добър размер, средна дължина, ето така, удобна е за мен и наистина ми харесва. Не си спомням наистина какво толкова мислех за нея, тъй като знам, че беше преди време, но съм сигурна, че включвах в клип с любими продукти, така че знам, че ми харесва и беше добра спирала. В принцип харесвам спиралите на Max Factor. Мисля, че имаше само една, която не ми хареса, тази, която се отвива и от двете страни. Но като цяло мисля, че това е доста добра спирала и бих си я купила отново. Следващ продукт е очна линия. Това е Schwing от The Balm. Предлагаме я в магазина. Да, наистина много ми хареса тази очна линия и си я ползвах дълго време. И определено ще я ползвам отново, тъй като е супер издръжлива, не се размазва, наситена, черна, матирана и наистина страхотен продукт, дълготрайна. Следващ продукт, отново за очертаване на очите, е това моливче, останало миниатюрно. Това е моливът на Sleek в цвят нуар, черния молив, ето толкова ми е останал. Със сигурност ще си го взема отново, даже вече го имам отново и си го ползвам, тъй като това е страхотен молив. Черен, наситен, харесва ми, че е мек, отбелязва се лесно върху клепача, няма нужда да се тегли, да се дърпа или да се повтаря много пъти. Обичам да го опушвам на горния клепач, тъй като е мек и кремообразен, лесно се опушва, като същевременно стои много добре вътре в окото, при мен издържа дълго. Доволна съм от него, така че със сигурност ще си го ползвам отново. И накрая последен продукт е коректора Fit Me от Maybelline. До край го използвах. Това е цвят номер 20. Говорила съм и преди за този коректор. Наистина ми харесва. Обичам да го ползвам най-вече за лицето. Дори много пъти, когато искам да се гримирам набързо или нямам време за нищо особено, просто го слагам в центъра на лицето и преливам набързо с четка и го ползвам вместо фондютен. Много натурално и красиво стои, естествено. Има съвсем по-лек хидратиращ сияен ефект върху кожата. Не е от тези коректори, които се фиксират, засъхват и стават матирани. Не е от тях. Затова и не го харесвам особено за под очите, тъй като се наслоява в фините линии, тъй като е по-хидратиращ, увлажняващ коректор. Но пък за лицето много ми харесва. Ползвала съм го и под очите, но имам други коректори, които издържат по-дълго и затова ги предпочитам тях пред него. Но определено ми харесва. Мисля, че е страхотен продукт. Всъщност имаме още един продукт от Maybelline. Това е очната линия Master Precise. Ето така изглежда. Виждали сте ме да я ползвам много пъти. Харесва ми, че има тънък, прецизен писец, който прави очертаването на очите супер лесно. Бих си я взела отново и всъщност си я купувам за втори път тази очна линия. Наситен черен цвят е. Бих казала, че не е изцяло матирана, нещо между гланц и мат, нещо по средата, но ми хареса най-вече заради писеца, защото е удобна за нанасене, удобна и лесна за употреба. Бих казала обаче, че засъхва сравнително бързо, не мога да я ползвам много дълго време. Не знам при вас как е, може би само при мен, но като цяло ми харесва и бих си я купила отново. Мисля, че е добра очна линия.
И това е всичко. Мисля, че нямам повече бокуци около мен и празни продукти. Надявам се видеото да е било полезно. И ако искате още такъв тип видеа, в които ви споделям кои са били най-често използваните продукти от мен, какво мисля за тях, то напишете ми коментар и също така какви други препоръки имате за нови клипове. И това е всичко от мен. Ще се видим скоро.